момента пътувам към Кемпених, където е центъра на ралито, откъдето трябва да си купя карта на ралито. Понеже в Германия на малките състезания не отпускат онлайн картите за феновете, понеже бюджета им е доста малък и за тях е жизненно важно да влязат някакви пари от състезанията, понеже билети на рале е много трудно да се продадат. Та в крайна сметка за тях единствените приходи възможни са или от кетеринг, или от карта на ралито, която се продава в една тетрадка, която е информационна за целия сезон в Германия. Днес ще ви покажа едно немско рали. Не съм сигурен дали ще стоя целия ден, но максимално ще се опитам да покрия няколко етапа и да ви покажа някои интересни моменти от там. Взел съм си и фототехниката, нищо че не съм нает. Този уикенд нямам клиенти на това състезание, но просто за тренировка и за удоволствие съм си взел техниката и смятам да направя някой друг кадър. За тези от вас, които не знаят какво правя, в следващите няколко секунди може да видите. Пристигнах в центъра на ралито и отивам да си купя така наречената карта на състезанието, за да видя къде се провеждат точно етапите, въпреки че ги знам, но все пак да съм 100% сигурен, че няма промяна. За моя радост няма толкова много навалица, колкото имаше миналата година, но все пак е пълно с коли и ще купя тази тетрадка, всъщност това списание, което е картата на състезанието, и започвам да го разучавам къде трябва да отида и как трябва да станат нещата. След това ще разгледаме колите в сервизния парк и отиваме към първия етап. Супер яко човек да види машина от нашия край, толкова далеч от вкъщи. И така, имаме програмата на ралито. Сега ще се поразходим из сервизния парк да разгледаме какви коли има, понеже стартовия списък включва 120 автомобила, готови за старт. Това е един супер интересен екземпляр. Супер удоволствие, че все още такива коли се движат по трасетата. Време е за малко карспотинг. Прекрасно E30 M3. И според мен е най-добрата джанта, която може да съществува за тази кола. Страхотно. В отлично състояние. Много яко.
Малките състезания са супер интересни, понеже човек може да види състезателни коли, които по принцип не са заводски и са правени като примерно тази Ibiza или Golf единичка. Ibizата с едно съм турбодвигател, предполагам, изглежда добре. LED бар отпред. Вау! Яко! Един от любимите ми автомобили. Много прилича на разцветката на Ясен Попов. Не се бъркам. Шкодичките. Разликата между новия и стария модел. Това е последното поколение Fabia RS. Спецификация Rally 2. Интересното е, че тази година сервизният парк е доста разхвърлян. Сигурен съм, че не съм видял дори половината от колите, а всъщност обиколих навсякъде. Така че ще е интересно, надявам се всички да са допуснати до старт. Много яко. Звучи като ладов мотор. 208 T16. Пак Rally 2. Интересно. Вкачването отпред. Тук беше момента и да извадя вече техниката, понеже има няколко неща, които се струва да снимам. Ще ги видите в следващите няколко кадъра. Най-хубавото по такива състезания е, че може да се видят точно и такива коли, които освен в Порше музея няма къде други да бъдат видяни. И така, разгледахме сервизния парк. Повечето от колите ги е нямало, понеже са минавали технически преглед, който е задължителен преди всяко състезание. Отивам да се пробвам да стигна до първата отсечка, но си направих някакъв, що горе, лесен маршрут, по който да мога да се върна после. И реално, това е реакцията на човек, който вижда Nissan Skyline. Да. Идеята ми е да мога да се върна максимално бързо след по-интересните коли, които искам да видя и да отида да ги гледам на следващата отсечка. Най-вероятно няма да я хвана, но все пак ще пробвам. Ралито е доста компактно и има вариант да се случат нещата. Ще направя всичко възможно. Караме буквално с картата и на телефона, и на хартия, но виждам спрели коли, което е много добър признак. Това значи, че приближаваме
част от отсечката и ще видим къде ще се позиционирам след това. И така, бях супер късметлия с първото място, което открих, понеже ме пуснаха да бъда пред фотографите без да имам жилетка. Обаче беше супер за видео, първата локация, но за снимки не е чак толкова. Аз исках да правя и двете. Готов съм с първите 10 коли и ще се преместя лека по лека към следващата отсечка, всъщност, която не може да събера мислите, толкова съм развълнуван. Ще се преместя на следващата отсечка, която е наблизо. Всъщност по-следващата, понеже на следващата няма как да стигна толкова бързо, понеже вече първите коли би трябвало да са стартирали. Супер свежарско рали и миналата година също беше времето превъзходно. И само, че имаше доста по-малко коли, тази година са около 120. Подочух, че около 115 са стартирали реално, но е супер готино рали, понеже е компактно и лесно достъпно. Маршалите са супер готини. И да, сега обратно към колата и към отсечка номер 3. Така се карат МПТ-те в Германия. Аз преценях, че моята кола може би ще опре, понеже пътя е ужас. Човека си е дошъл спокойно с МПТ-тата. Изобщо не го бърка.
Darf ich nach dem nächsten rübergehen? Ja. И така, отсечка номер 3 предлага едно много просторно място с едно мостче, на което успях да направя много хубави кадри. Естествено и да се насладя. Една от причините да обичам рали спорта е, че когато човек ходи сам или с приятели, може да прекара супер хубаво време с себе си или с приятели сред природата и деца вика да остане сам с мислите си. Така че аз това го обичам и 2-3 пъти годишно ми е супер да прекарвам време и да гледам състезателни коли, естествено, защото рали спорта няма нищо, което да е подобно на него, да бъде описано по някакъв начин. Ето човек на какви места е принуден понякога да паркира. Сега ще трябва да изляза някакси. Отсечката е там горе, където са дърветата. И така, готов съм с ралито за днес. Супер старт на сезона, чудесен ден, прекрасно време. Сега се прибирам вкъщи, следва душ, обяд и след това разходка със семейството, най-вероятно около пистата, като ще пусна някой друг кадър от пистата с колите и карпарка, може би паркинга, зависи къде ще решим да излезем с Даяна. И общо взето, следващите няколко кадъра мисля да приключат влога за днес. Ако ви е харесало съдържанието, с риск да стана банален и да прозвуча като всички останали ютубъри, споделете, харесайте, оставете коментар и естествено ако имате някакви съвети. Аз вече съм си записал няколко неща, които трябва да доизговаря, но все пак ще се радвам, ако тези, които разбират повече от заснемане на видео и озвучаване като цяло, оставят някой друг коментар като съвет. Ще оставя в описанието на клипа, най-вероятно, ако не забравя естествено, каква ми е техниката, с която снимам, за всеки, който го интересува. И да, съвсем скоро ще се включа отново с нов влог. Предстои да снимам GT3 RS. Най-вероятно ще бъде утре, понеже го дават да е пак хубаво топло времето. Зависи вече от колата дали ще е удобно да стане за снимане и от клиента. И естествено ще се включа с влог за това, понеже е кола, която не се среща всеки ден, а много хора харесват. И така, благодаря ви много, че останахте до края, че изгледахте това видео. Благодаря за подкрепата. Сигурен съм, че съм изненадал много хора с това включване, защото никой не е очаквал. Аз на никой не съм казвал, че ще правя такъв тип видеа. Не мога да си обещая, че ще продължавам цяла година, просто ще го правя докато ми доставя удоволствие и докато мога. Понеже съвсем скоро ще ми стане супер натоварено и ще съм заед почти 7 дни в седмицата, има някои седмици по график за сега. Тогава няма да ми е нито до снимане, нито до монтиране, просто ще искам да си поема глътка въздух във всеки свободен момент. Но докато мога ще продължавам да доставям контент, понеже знам, че много хора им е интересно и съм благодарен за подкрепата. Дори този канал да не се развие по никакъв начин, дори да остане в края на годината с 5 последователя, пак ще съм благодарен дори на тях и радвам се, че мога да споделям такъв тип съдържание, което го вълнуват много хора в България. Благодаря още веднъж, че останахте до края и до нови срещи. Направо истинска лудница на ринга, когато времето е хубаво, коли навсякъде, задръстване. Работата е супер сериозна. Това тук в дясно, зад храстите, е паркинга на YouTube завоя, но когато има коли чак от другата страна и ползват буферен паркинг, това значи, че е наистина някаква много голяма лудница.
16 градуса. Положението е през деня на климатик, вечер на парно. Такова хубаво време върха просто. Ето го паркинга и задръстването. Задръстването пред него. Просто е ужас. Там е пистата. Такъв трафик е на 24 часа няма.